И здравейте, приятели, ето го моят FIFA Challenge. Ще изигра един матч на World Class срещу Team of the Week, който Team of the Week е страшен. Просто ако не сте влизали в FIFA-та, ето вижте какво е. 97 информ Гарет Бейл, 97 информ Меси, 91 информ Ди Мария. Ето какво стана въпрос. И нека започваме. Цял матч World Class е с този отбор. Така, да започваме. Само да го настроя. Ето ми моите екипи. Игра именно е с този екип. Нека започваме. Гарет Бейл за вратар. Какво ще кажете за този клип просто? Не знам дано да ви хареса. Ако искате така, пишете в коментарите. Аз ще правя такива много различни челенджи и така. Ето Серхио Бускетс в атаката. Искам много да вия Гарет Бейл като вратар. Вале Бейл като вратар. Това ли ще бъде? Да. Гледайте. Да, ще ме размажат този матч, но просто нямам друг избор. Ето веднага вкарахме на Бейл. Но този силен Team of the Week просто няма как. Гледай. Те ме взимат веднага. Това просто пълно безумие. Гледай бе, аре бе. Спани го това поне. Не спани го е. За сега. Грешен пас. Спъй го. Добре, поне го влезе. Добре бе, защо това правиш? Че забравих. Чуем такова за трикчета, но така да прави. Да, то поне важното е на вас да ви харесва, не да победа. Ако победа. Знаете ли какво? Ако победа, продавам Бускетс, Лапорт, Фелипе Луис и Вертонген. Бих продал и Гарет Бейл, но ако загубя този матч. Но все пак той ми е фри пак. И ако продам, ще си продам за цената, която са, и до вечера ще направя малък пак опенинг, ако искате. Където ще гледам да ми се падне информ Меси, или Бейл, или Ди Мария. Който иде поне да е над 500к. Информ Меси горе ще го пусна за 13 милиона. Дай си Боже да ми се падне. Дай си Боже. Това ще е и пълен късмет просто. Хиперголемия късмет. Но така както е тръгнало, би трябвало да продам Серхио Бускетс и тези неща. Както искате вие. Това е втория гол. Не! Бейл спаси! Браво, Гарет Бейл! Бейл, молодци! Той е Бейл като Моци. Бейл е българския Моци. Не, уелския Моци. Шути напред, има сила, Бейл. Беги с тебе, бе. Дано. За всяко добро същество да се падне Меси. До вечера го очаквайте този клип. С пак опенинг, защото така както е тръгнало, не дори равенство задължително ми трябва победа, а както е тръгнало и равенство не взем. Гледай, Вертонген в атака. Кой още в атака? Бускетс. Къде ми е вратара? Кой е вратара? Къде и кой? Да, вратаря би трябвало да е приятел. Не. Кико Касия, къде си, бе? Не знам. Много тъпно. Да. Айде, шпагат.
Ай, сега червен картон. Да, кой бе? Червен картон за Касия. Ай, брата, има червен картон. Супер, сега бел, сега. Гледай как ще ми кажа, гледай. Не, бел е. Ай, шут напред. Ако, дай си Боже, да не остане пак на Бел, Меси или Ди Мария, правя 1 милион пак опенинг. И второ, правя изключителен отбор. Какво ще кажете? Ако искате да наблюдавате 1 милион пак опенинг, ако може да ми дадете малко коин, не знам. Ако може, ако искате бъдещето на този канал, помогнете. Чакайте малко, само за малко. Тук братовчетко ми говореше. Ако я чувате, не обръщате внимание. Дано ви хареса просто. Айде, Бускетс! Не Бускетс, аре гонете, бе, ком станете футболисти, бе. Да, аз не искам шпагата, но ще е такова. Няма ще продавам това, така. Дано ми се падне Меси, хора. Дано ми се падне Меси, защото ще продам. Ако може, много моля, помогнете ми, защото бях скамнат. Нали, 116 лева дадох за SMS от тези неща пак. Бях скамнат, ако може да ми помогнете, много ви се моля да подпишете на този канал и за такива неща. Моля ви се. Играч на матча Кико Касия, макар и да бе изгонен с червен картон. Това беше всичко от този матч. Челендж. Часът 4:30. И ми явно ще трябва да продавам Иско. Не Иско, Серхио Бускетс, Филипе Луис и Амбертонген. Не Амбертонген, бе. Това е защитника на Барселона и Лапорта. Да видим колко струват. Те да видя, поне да имат... Да. Трансфер... Моля, много ви се моля, помогнете ми. Много ви се моля, помогнете ми.